Категорията е до 61 кг. В клетката ще излезе гостът от Румъния Йоан Вранчано. Позабави се малко с излизането Йоан Вранчано, тъй като не очакваше предният двубой да приключи толкова бързо. Много интересен персонаж е Вранчано. Предполагам, може да видите, че аз съм във ъгъла му. Този боец дойде за галата без секунданти, така че просто ме помоли ако мога да му асистирам по време на двубоя, което, разбира се, приех. Няма как да се откаже такава услуга, въпреки че се познаваме с неговия опонент Костадин Енев. Абсолютно нищо лично, няма нищо лошо в това да се окаже подкрепа на боец, който е дошъл без секунданти. Разбира се, не съм наясно нито с стила му, нито с тактиката му на игра. Това си е негова работа. Моята задача е само да му помогна във ъгъла, с вода, с кърпата, да му казвам колко време остава. Противник на Йоан Вранчано, разбира се, местния любимец Костадин Енев, който през годините смени доста категории, за да стигне до тази 61 килограма. Той води подготовката си ръководството на Миро Нягов, който виждате в неговия ъгъл. Един от състезателите ни по ММА от близкото минало с гръб към вас. Енев изключително комплексен състезател, много добра игра в стойка, добра борба и чудесен контрол на земя. Без съмнение той ще се опита да доминира в стойка, но както вече казах, е подготвен абсолютно всякакъв начин. Вранчано е боец, който е на 38 години, започва да се състезава преди 6 години, натрупва над 30 двубоя по ММА, изключително активен. В разговор при това не сподели, че се готви дори да участва на бокс с голи ръце, който напоследък придобива доста сериозна популярност, но разбира се, преди това трябва да се изправи срещу много сериозно изпитание в лицето на Костадин Енев. Начално има и брат-близнак, който е състезател по борба в германската лига. Добре започва с заден лоу-кик Коцето. Чудесен вече трети лоу-кик пласира в водещия крак на Вранчано българина. Четвърти смени сега атаката отстрани. Пети лоу-кик. Не трябва да позволява толкова много ритници да получава Вранчано. Всеки път след всяко посягане Коцето го наказва. Поздравих се джентълменски след подхлъзването на румънеца. Комбинативен е Коцето, освен единични локове, пласира и комбинация ръце крака. Сега обаче получи един десен аперкът, ми се струва, докато тръгваше напред, което даде възможност на Вранчано да захване гилотина. Спокоен е. Не, всъщност няма и гилотина. През ръцете го държи. Спокоен е Коцето. Сега много трябва да внимава румънеца, защото има тежък ground and pound Костадин Енев.
добре се раздишва българина. Не позволява на Врънчано да направи дистанция и пласира доста удари в главата му. Въпреки че е с бекграунд борба, мисля, че физическата сила е на страната на българина. Стабилно изглежда Коцото. Това е, което искаме да наблюдаем от състезателите, които работят с ground and pound. По-изправена позиция, да не търсят прекалено консервативен ground and pound, с който просто да минава времето. Виждате, че Съединение се опитва да приключи двубоя. Изправя се високо, нанася тежки удари в трупа и в главата на Врънчано. Сменя ъглите на атаките, някой път отстрани, някой път с прави, някой път с чукове. Ето сега ще се изправи, ще се опита да пласира тежки удари. Агресивен състезател е Съединение. Кардиото никога не е било проблем за него, така че може да си позволи да търси приключване във всеки един момент от двубоя. Не му е необходимо да пести сили, напротив, виждате темпото, в което работи, е доста високо. Врънчано обаче не прави абсолютно нищо за да се измъкне от тази ситуация. Той се опитва да контролира ръцете на българина, вместо да се опитва да контролира тялото му. Ето в момента да направи нещо малко по-смислено. Опита се да го избута, да направи дистанция между себе си и Коцото, за да успее да се изправи, но не успява да постави краката си на хълбука на българина. Извъртя се сингъл лег, но не успя да го завърши. Опит за гилотина от страна Съединение. След това се озова на маунт, даде гърба си Врънчано и това ще бъде края. Но захвана го под брадата, започна да стяга Съединение. Не се движи Врънчано, въпреки че българин не е разпънал таза му, просто е седнал отгоре, без да го е разпънал с крака. Не се движи Врънчано и мисля, че това ще бъде края, да. Ето сега вече го разпъна Коцото, вкара крака под бедрата му и победа с rear naked choke за Костадин Ненев. Пълна доминация, като изключим може би единствено този десен аперкът, който получи при влизането си. Но може и да е било подхъзване, така изглеждаше просто като удар. Нищо, абсолютно нищо сериозно. Впечатляващо изглеждаше Костадин Ненев. Виждаме, че не се е задъхал сериозно дори. Преди турнира сподели с мен, че от няколко години насам е веган. Се чувства отлично. Може да се каже, че той е изключение от правилото. Със сигурност поне поддържането на килограмите ще му бъде по-лесно. И Миро Няголов му подава тениската.